Доцент Атанас Щерев. Добре дошли в нашата студио. Добър вечер. Господин Щерев, как ще коментирате решенията на Тройната коалиция за бюджет 2009, взети на последния политически съвет? Според мен е видно за всички български граждани, че Тройната коалиция се интересува единствено от изкарване на мандата до край. По-добре да не се прави нищо, по-добре да има така една обтекаема политика, която е равно отдалечена от целите на всяка една от партиите в коалицията, да няма дразги и да може да завърши мандата, за да може Българската социалистическа партия да заяви, че е изкарала пълен мандат. Това обаче е много опасно за гражданите, за бизнеса и въобще за икономиката на страната, според нас в Българска нова демокрация. Бихте ли се обосновал малко по-подробно чисто икономическите параметри на бюджет 2009? Кои са слабите места според вас? Бюджет 2009 би трябвало да заложи на няколко основни момента. Първият момент е, че този бюджет трябва да бъде антикризисен. Това означава, че харчовете на правителството трябва да бъдат намалени и трябва да останат колкото може повече пари в бизнеса и в гражданите. Това означава, че би могло да се намали данъчно-осигурителната тежест, за което десните партии говорят много отдавна. Разбира се, и други мерки да се вземат в такова едно отношение. В бюджет 2009 няма де-факто антикризисни мерки. На второ място, в ситуацията, в която се намира страната, на тотални корупционни практики в всяка една област на обществения живот, това удря изключително много отделния гражданин, защото няма характерната за демократичните държави равнопоставеност между държавния и общински чиновник и гражданина. Тогава, когато гражданина премина на червено с колата си или пък не си купи винетка, той има санкции. Обаче държавният или общински чиновник, за него няма санкции, въпреки че има спрени пари от еврофондове и така нататък. Тоест тази неравнопоставеност е и корупционните практики, защото на някакъв пиедестал е сложен държавния и общински чиновник и по този начин е ощетен интереса на отделния гражданин. На последно място, в една криза, която е криза и в икономиката, не само в финансовата област, се знае от специалистите, че тя най-много ще удари икономиката на страни, които са нереформирани, които има сектори като образование, здравеопазване, социална политика, транспорт, които не са реформирани, където няма нужната ефективност и конкурентоспособност. И точно там, в такива страни, каквато е България, всички го знаят това нещо, то икономическата криза най-напред ще удари гражданите именно от тази гледна точка. Ето това са едни три момента, които трябваше да бъдат съобразени в бюджет 2009, но пак повтарям, че целите на Тройната коалиция са далеч от това, за което току-що говоря. Току-що в емисията съобщих, че според едно изследване средствата, които са заделени в проекто бюджета за здравната каса, са недостатъчни и ще стигнат през пролета. Това е изказал мнение на експерти. Според вас средствата за здравеопазване за какво ще стигнат през следващата година? По отношение на финансиране на здравеопазването, ние в четвъртък сега ще имаме една кръгла маса с участие на специалисти, експерти в парламента от 11 часа и ще дискутираме точно тези въпроси за финансиране на здравеопазването у нас. Има едно така широко разпространено мнение, че здравеопазването е недофинансирано. Да, това е така, но трябва да се уточни, че това, което липсва, това са публичните средства за здравеопазване. Какво имам предвид? Ако
здравеопазването у нас се финансира общо от частни кешови плащания, доброволно осигуряване, от Министерството на здравеопазването, от държавата и от Националната здравноосигурителна каса. Това прави общо към 8% от брутния вътрешен продукт. Но, за жалост, около 45 до 50% от тези пари са кешови плащания. В страните от Европейския съюз кешовите плащания или доброволното осигуряване по-скоро е най-много 5 до 10%. В този смисъл солидарно предплатените пари в нашето здравеопазване са изключително малко. И те се броят всъщност, тези пари са 4,1% от брутния вътрешен продукт. Всичко друго се плаща от гражданите кеш. Още нещо, на всичко отгоре нямаме ясна регламентация на доплащането. Въпреки че във всяка болница има списък от дейности, където се доплаща. Защото болниците не могат да задържат персонала с заплатите, които им дават. Наскоро ръководител на клиника ми каза, че 4 или 5 акушерки са се съгласили да работят на 260 лева основна заплата до нова година. А след това при тази ситуация са решили да напуснат. Тоест, всяка болница търси допълнителни средства, за да може да задържи съответно персонала. Когато в същото време касата издава разпореждане, че всичко е заплатено от клиничните пътеки и гражданина не трябва нищо да доплаща. Това е една лъжа. Това е едно заблуждение. Ние сме свидетели точно на обратното. Разбира се. В условията на финансова криза, доколко удачно е това доплащане? То няма как да не се доплаща. То винаги се доплаща, само че зависи какъв процент се доплаща. И по какъв начин? Разбира се, идеалната ситуация е тази, при която вноската е в един значителен размер, да кажем както сега се увеличава 8 или 10% от заработеното, тази вноска формира една сума, която пък дава касовата цена. Това е цената на всяка услуга, която се заплаща от касата. Тъй като има скъпи дейности, които не могат да бъдат заплатени само от касата, държавата трябва чрез бюджета по програми, чрез грантово финансиране да финансира определени дейности, каквито са трансплантации, сърдечно-съдови операции, други тежки заболявания, които по програми се финансират допълнително за всяко лечебно заведение, което изпълнява тази дейност. На трето място, допълнителното доплащането трябва да стане под формата на доброволно здравно осигуряване. И то трябва да стане не повече от 5-10%. А този, който не може да доплаща, би трябвало да докаже това, че е социално слаб и държавата да доплаща за него и да му направи доброволно осигуряване. Виждате, че цялата тази схема, тя работи в Европа и хората почти никъде не плащат на ръка. Там всичко е предплатено, солидарно предплатено, не е безплатно. Но въпросът е, че е предплатено и по-богатите плащат повече, по-бедните плащат по-малко и така общо, солидарно се събират пари в тези три финансови ресурса, с които може да се плати на здравеопазването. Това нещо у нас липсва. И понеже липсва, се казва: ами в тази криза как може да се доплаща? То без доплащането не може да работи здравеопазването, защото доплащането, потребителската такса, минимална, пак повтарям, не както е сега в 50% от цената на една услуга, тя е средство за възпиране на разходите в здравеопазването, за това защото според теорията на здравния мениджмънт винаги трябва да се търсят баланса между дадените пари и ефективността в общата дейност. Така, например, мога да кажа, че докато болниците и броя на лекарите е еднакъв за страни от Европейския съюз и България, то здравните индикатори за населението са много лоши. Ние сме на последно място по отношение на смъртност, по отношение на тежест на различни заболявания. Това означава лошо харчене на парите. Липсва ефективност за харчене на парите в здравния сектор. Или както казва и господин Орешарски,
аз не давам пари за нереформирана система. И аз само запитам, а кой ще я реформира тази система? Гражданите не могат да я реформират, нито лекарите. Системата трябва да се реформира от правителството. Тежък въпрос е как да стане това реформиране и как да се регламентира, по какъв начин да се регламентира това доплащане. Бихте ли посочил конкретен пример за дадена европейска държава? Германия, например. Как става? Как става? Гражданина има осигуряване, прави си допълнително осигуряване в зависимост от своите